първа реч на новоизбрания президент Джо Байден. Какви са политическите обещания и приоритети? Новите случаи на заразени с COVID са 2301 за последното денонощие. В София, опашки пред кръвния център, хора чакат да дарят плазма. Полицаите на национален протест и шествие в столицата с искане за по-високи заплати. Това са обедните новини на БНТ в неделя. Добър ден! Новоизбраният президент на Америка Джо Байден с първа реч и обещанието да обедини американците. Байден заяви, че разбира разочарованието на привържениците на Тръмп. Ще управлявам като американски президент, не като демократ и е време да се слушаме един друг, каза още държавният глава. И очерта като приоритет възстановяването на средната класа. Байден каза и, че още утре ще назначи експерти за борба с пандемията. Радост от победата на Джо Байден имаше и пред Белия дом, а част от Нью-Йорк се превърна в парти на привържениците му. Новоизбраният държавен глава призова избирателите си да не гледат на опонентите като на врагове, за да има прогрес. Той смята, че е време да се прекрати рязката риторика и да се понижи градуса на конфронтация. Не сме врагове, американци сме. Време е да излекуваме Америка, да защитаваме демокрацията, каза Байден. Той обеща да възстанови основата на страната, средната класа, както и ролята на Съединените щати в света. Посочи и главния си приоритет. Нашата работа започва с поставянето на COVID под контрол. Не можем да възстановим икономиката, да върнем нашата жизненост или да се насладим на най-ценните моменти. Да прегърнем внуците, децата ни, да посрещнем рождени дни, сватби, дипломиране. Докато не го поставим под контрол, в понеделник ще определя група водещи учени и експерти като съветници, за да поемат плана Байден-Харис за COVID-а и да го преведат в проект за действие, който ще започне на 20 януари 2021. Борба за расова справедливост също е сред задачите на администрацията на Байден. Победителят констатира, че на изборите за него активно са гласували афроамериканци. Демократът напомни, че Камала Харис ще стане първата тъмнокожа жена, вице-президент на Съединените щати. Макар и да съм първата жена на този пост, няма да съм последната. Защото всяко момиченце, което гледа тази вечер, ще види, че това е страна на възможностите. Байден завърши речта си с цитат от популярен католически химн. С това според медии е напомнил, че е вторият в историята на Америка католик на поста след Джон Кенеди. И към актуалните данни за разпространението на COVID у нас, 2301 са новите случаи за изминалото денонощие. Това показват данните в Националната информационна система. По традиция, в събота и неделя, направените тестове са по-малко – 8702. Така и процентът на положителните проби се запазва висок – 26,4. Излекуваните са 369, починали са 56 души. В интензивни отделения са настанени 271 пациенти. Общият брой на активните случаи в момента е 49048. А пред кръвния център в София хора чакат на опашки, за да дарят плазма за лечение на коронавирус. Хора от различни градове в страната искат да помогнат на поредния заразен медик. А за инициативата ще ни разкаже повече Татяна Йорданова. Здравей! Здравей, Илина. Почивен ден, но всъщност работен за кръвния център тук в София. Както виждате, зад мен все още има хора, които искат да дарят плазма. Сега това е втория извънреден уикенд, в който кръвният център работи, и тъй като стана ясно и от пост, който се разпространи във Фейсбук, че кръвна плазма не достига за 50 пациенти, които имат нужда от нея. Сред тях е и доктор Радев от Разлог. Стана ясно, че неговото състояние се е влошило. Какво каза неговата съпруга, чуйте? От месец март се занимават с лечение на COVID пациенти. Те постоянно се разкриват и нови легла в болниците. Последно ми писа сутринта към 8:15, че е изкарал изключително тежка нощ, но се бори.
Той до последно е бил с COVID пациенти, работил е с тях. А тази сутрин ние станахме свидетели на това как още преди центъра да отвори врати, тук се бяха събрали хора, които бяха разбрали за този случай от Фейсбук, от приятели, от други лекари. Те са дошли от Пловдив, от Разлог, от Гоце Делчев. Чуйте каква е тяхната мотивация да пътуват чак до тук, до София. Дойдохме от Пловдив, за да помогнем, защото наистина знаем колко е трудно. И не ви се стори твърде дълъг пътя да дойдете от тук? Не, разбира се, защото трябва да помогнем. Да. Няма никакви граници, не мисля, че и по-далеч да беше, бихме дошли. Цената на човешки живот няма стойност. Тук ние не говорим за това, дали е доктор Радев или някой друг. Той страда в момента, той се бори да оцелее. И твоята кръв, моята кръв може да помогне, защото да стоим без участие. Тук се касае за живот, тук се трябва да помогне. Когато се касае за живот, трябва да се реагира. Сега, който може, защо да го направи? Единственото, което в момента пречи да се събира достатъчно плазма и това, за което сигнализират сдруженията, които организират това събиране на плазма, е, че няма достатъчно кръвни центрове в момента в страната. Те са само 4 и от сдружението възнамеряват да напишат второ отворено писмо към здравния министър и към премиер, с което да помолят да бъде създадена по-добра организация за събиране на плазма. Благодарим ти за тази информация, Татяна Йорданова от Кръвния център в София. Според бившия здравен министър Мими Виткова, лятото е загубено като време, в което в една по-спокойна обстановка е можело да се подготвим за всеки сценарий за епидемията. Закъснялите мерки, макар и твърди, ще са с по-тежки последствия, отколкото по-ранните, по-ограничени, но аргументирани мерки. Аз затова казвам, че и ние в здравеопазването закъсняхме с предприемането на такива мерки, затова виждаме последствията. Твърде притеснително е колко време ще издържат кадрите вътре в системата. Тоест, с тези така наречени предпазливи и меки мерки, ние увеличаваме агонията на хората, които са вътре в здравната система. И разбира се, и жертвите са повече. Извън болничната помощ, господин Любенов, в момента тя почти не участва в тази битка. Това, което казва господин Велков, РЗИ-тата в провинцията са сигурно по 20-30 души. Кажете как ще обхванат стотиците позитивни на ден. За София позитивните са над 1000. Работещите в РЗИ София, не знам точната бройка, но са не повече от 100 или 100 и няколко души. От днес Германия изисква предварителна онлайн регистрация на пристигащите от България. Мярката е част от превенцията на коронавирусната инфекция и е задължителна. Територията на нашата страна е обявена за рисков регион от 1 ноември. Пътуващите за Германия трябва да носят копия от регистрацията си при влизане в страната. Те подлежат на 10-дневна карантина, като са длъжни да уведомят здравните власти за пристигането си. При необходимост от съдействие, българските граждани могат да се свържат с дипломатическите ни мисии в Германия. Държавата не се състои от театри и ресторанти, а икономиката навсякъде е блокирана. Това заяви председателят на парламентарната комисия по култура и медии Вежди Рашидов в студиото на Денят започва с Георги Любенов. Рашидов не одобрява предложението на настоящия културен министър Боил Банов всеки посетител да преминава през бърз тест преди да влезе за театрално представление. Тежко е положението. Държавата не се състои от театри и ресторанти. Аз разбирам, но необходимостта да живеем. В момента може и да умреме. Ние сме просто на един кантар, бе, хора. Трябва да разберем, че всички професии са зле. Имаме прекрасни писатели, поети. Те взимат ли нещо от държавата? Не. Имаме художници. Кога сте чули художници, те взимат нещо от държавата? Не. Имаме композитори. Полицаите на национален протест и шествие на връх професионалния им празник. Основното им искане е повишаване на заплатите. С още детайли и подробности включваме Тихомир Игнатов. Добър ден! Добър ден! От Синдикалната федерация на служителите в МВР настояват за увеличение различно от предвидените 10% от 1 януари до година. Една от причините е, че именно полицаите са на първа линия при битката с коронавирус. Недоволството е породено и от това, че униформените не са в списъка на ведомствата, където заплатите ще бъдат вдигнати с 30%. Във вторник обаче, изненадващо, след среща на синдиката на пожарникарите с вътрешния министър, премиерът обеща увеличение от 15%. До момента обаче консенсус няма, нека видим още.
При исканията са непроменени до 30% увеличение на основните месечни заплати, като абсолютно отхвърляме предложените 15%. Господин премиера се разбра с синдикат с 900 члена. Ние имаме 11 000, а доколкото усещам, виждам и говоря с колегите, предполагам, че на наша страна са най-малко 40 000 от служителите. Очевидно сме на първа линия в борбата с пандемията. От няколко дена колегите връчват предписанията на РЗИ на COVID-болни лично. Е това, ако не е първа линия, аз не мога да си представя кой освен медиците и нас е на първа линия. Протестът ще започне след около час в градинката на църквата Свети Седмочисленици. Мерките за сигурност ще бъдат изключително затегнати заради пандемията. Предвидени са 4 входни точки. Ще се измерва температурата. Също така ще се прави дезинфекция и на ръцете на протестиращите. Също така са предвидени и конуси, за да се спазва дистанция между протестиращите. След това протестът ще прерасне в шествие. От тук полицаите ще стигнат до Министерството на финансите, където ще останат за кратко. След това ще продължат към Народното събрание и Министерския съвет. Благодарим ти, Тихомир Игнатов, за националния протест на служителите на МВР. А премиерът Бойко Борисов поздрави във Фейсбук полицаите за националния им празник. Борисов посочи, че в тези тежки месеци, заедно с лекарите, те са най-силната ни опора. Преживяха и изтърпяха много, винаги бяха на първа линия срещу вируса, където рискът е най-голям. Дори и за миг не отстъпиха, дори когато бяха атакувани от провокатори, пише Борисов. Той им пожелава здраве и сили, като подчертава, че е ангажиран непрекъснато да се подобряват условията им на работа. Лидерът на БСП Корнелия Нинова също поздрави полицаите от Фейсбук страницата си. Нинова им пожела да бъдат непоколебими в борбата с престъпността и корупцията и подкрепи исканията им за по-високо заплащане и по-добри условия за работа. Мъж е прегазен край Благоевград от бързия влак за София тази сутрин. Загинал е на място. Инцидентът е станал малко след 7 часа в района на гара Струмско. Най-вероятно става дума за самоубийство. Самоличността на мъжа се установява. Движението на влаковете между Благоевград и Симитли беше спряно за няколко часа, докато се направи оглед на место происшествието. И от света в Япония се проведе церемония по провъзгласяването на принц Акишино за престолонаследник на трона. 54-годишният Акишино беше облечен в традиционно облекло в оранжев цвят. Това е последната от серията церемонии, след като по-големият му брат, император Нарухито, стана монарх миналата година след абдикацията на баща им. Днешното събитие беше планирано за месец април, но отложено заради пандемията от коронавирус. Акишино става първи в линията за наследяване на трона. След него е 13-годишният му син. Резултатът от американските избори се отрази на света на изкуството. Колекцията в прочутия музей на Мадам Тюсо в Лондон промени визията на един от старите експонати – Доналд Тръмп. Там се погрижиха за новата външност на восъчната статуя на президента, като го облякоха в костюм за голф, намек, че досегашният стопанин на Белия дом ще има повече свободно време, а голфът е сред любимите му спортове. Заради пандемията от COVID музеят затвори врати през март, а след повторното му отваряне през август, фигурите бяха подредени на необходимата социална дистанция. Емблематични сгради от историческото развитие на Габрово се превърнаха в макети. Всеки от тях разказва различна история от живота и делото на 10 знакови личности за града и страната. Поводът за инициативата е 160 години от обявяването на Габрово за град. Някои от архитектурните шедьоври не съществуват отдавна или обликът им е променен. Превръщането им в макети обаче върна в миналото габровци и събуди спомените им. Особено приятно ми беше да видя къщата на Иван Калпазанов. Тази сграда беше съборена. Това беше сграда с традиции в семейството. Като се започне любовта към книгите, любовта към културата на града. И старите габровци ще го оценят. Младите пък ще се научат.
Макетите разказва за живота и делото на хората, свързани с тези сгради, чрез снимки, филми с помощта на холографски кубове. Идеята ни беше 160 години творчески град, да покажем личностите, които са живели в този град, които са полетели от този град, защото имаме много първи, които някакси са останали неизвестни. Младото поколение, за да го привлечем, трябва да използваме нови методи и оттам вече облякохме тези холографски кубове, както ги наричаме, в макети на емблематични габровски сгради. С времето макетите на емблематичните сгради ще се увеличават, а с тях и историите на прочутите габровци. Какво ще бъде времето през днешната неделя и в началото на седмицата ще разберем от Владимир Ковачев. Здравей, Влади! Добър ден! В близките три дни у нас ще преобладава облачно и мъгливо време, като на отделни места и ще прерамява. През по-голямата част от деня днес в низините и котловините ще се задържи с намалена видимост. Повече слънчеви часове се очакват в планините. В близките дни районите с мъгли или ниска облачност ще се увеличават, подробности след секунди в прогнозата. Благодарим ти, Влади. Днес е и Православната църква почита паметта на свети Архангел Михаил. Името му е символ на доброто, светлината и справедливостта. На Архангелов ден. Честит празник на всички именници. Така се и разделяме. Новините, както винаги, може да следите на нашия сайт bntnews.bg. Разбира се и в мобилното ни приложение. Хубава и слънчева неделя!